Здравейте, мили хора! В това видео ще споделя моменти от лятната ни ваканция до Гърция. Престоят ни се оказа крайно недостатъчен, имайки предвид емоциите, спокойствието и свободата, която ни донесе. 6 дни в Нея Перамо с разходки до Нея Ираклица, Кавала и Тасос. Отседнахме в страхотен апартамент, оборудван с всичко необходимо за 4-членно семейство, но най-ценното за нас беше уникалната гледка море. Не пропуснах да посрещна изгрева на слънцето. Морето около Нея Перамос е с кристална вода, много по-солена от водата по нашето Черноморие, но пък лишена от всякакви гадинки, като щипалки, медузи, включително и водорасли. Или поне ние оцелихме такова море. Бяхме от 23 до 29 август. Температурата на водата беше подходяща дори и за мен, а на въздуха не превиши 33 градуса. Очаквах, че вечерта ще става хладно и бях помъкнала и куфар с връхни дрехи, а се оказа, че за ваканция в Гърция са необходими 2 броя бански и 2-3 летни рокли и чифт сандали. Най-чистия плаж с най-кристалната вода е Амолофи, който е на 5 минути с кола от Нея Перамос. Между бич баровете има и свободна зона. Тук проблем с паркирането няма. Към всеки бич бар има безплатен паркинг, като са се погрижили да осигурят и сянка за автомобилите. На доста места в Нея Перамос видяхме и рампа за трудноподвижни хора, която ги отвежда директно до морето. Гърция е известна с гостоприемството си, с вкусната морска храна. Всички се грижат туристите да останат доволни от престоя си. В заведенията не пропускат да поднесат хляб и вода при настаняването, а на други места изпращат с десерт като комплимент от тях. И минутка за реклама на заведенията, които ние одобрихме. Препоръчваме ресторант Незас, който се намира на входа на Нея Перамос. Той смятаме задължително да се посети. Известен е с най-вкусната прясна риба. Апомеро пък е съчетание от морска гледка и вкусна храна. Капилио привлича с това, че е на брега на морето, но кухнята не е сравнима с Незас или Апомеро. Не пропускайте да хапнете и гирос, ще останете доволни. Нещо задължително за ваканция, което препоръчвам да не пропускате, е качествен пробиотик. Нашето семейство не пътува без нанобиотикс. Така си гарантираме, че дори да прекалим с храната или морската вода, няма да имаме неприятни ситуации. Тук преследвам моите хора и във водата, за да им напомня за пробиотика, а те естествено ми се подиграват, че не се спирам дори и във водата.
Докато бяхме в Гърция, аз пораснах с 1 година и естествено не останах без торта. Оставям снимка с името на сладкарницата, защото не съм сигурна, че ще го произнеса правилно. Тортата беше Орео, феноменална. Цената беше около 38 лева. Оттам не пропуснахме да вземем вкусни сандвичи, закуски, салати, кафе, всичко беше прекрасно. Не посетихме никоя друга сладкарница. Оставям малко кадри от разходката до Кавала и Тасос. Вече броят дните до следващото лято. Целувки!